Те не са такива, това е алпака. Това алпака и не може да дрънчи като уния мъжи железни. Стоп ли? Къде го след това? Ей, сега ти има къща с къпте, защото там на работа не са турка. Той да бутнеш малко навътре да видиш дали ще тегли. Не, ще пробваме. Не го са, това не го Търпа, не го са. Ма така по-добре. Иначе го въртеше тук на мен, оставаше бемо майка. Как се справя с конския хляб? Айде. Чакай, там не мога. Не се прави така кебаб ще става. Там не могам, бе. Защо си ги наредил тогава така? Това са бе. Бели само по фотото. Той е режисьор. Фотото, обаче, така каза. Така я реди, защото така били на шахти. Подо е са, туалет го служи там, къде не могам. Ще не видя. Пика на карата. Добре, дете кебаб е